Добър вечер, казвам се Стафитко Брамбаров, по прякор Дюнерджията и съм тук да се представя на всички необвързани жени. Няма да крия, че съм от провинцията и че от малък пия много ракия, но не трябва да се боркам с алкохолик, защото аз пия само 2 пъти в годината. Когато имам рожден ден и когато нямам рожден ден. Мога да ви кажа, че аз от малък съм много заякнал, защото баща ми, като бях малък, много ме блъскаше в стената така заедно с люлката да заякна. И аз от тогава съм си много якичко момченце. На половин годинка фърляше менгемето, викаше донесе, аз го носих с зъби. На 2 години вече с едната ръка цепих дарба, с другата ръка бърках бетон. В 3 години вече жадах цяла кокошка и се здобих средката дарба да пея с ухо. Някъде там завърших и средното си образование, след което отидах да работя във фермата. Там теглих работа с 13 км в час. Дойдоха трикорите на Гинев, не повярваха, умряха, дойдоха други трикорите на Гинес, те най-сетне повярваха. От тогава последва кариерата ми като парашутист, на 4 години скочих от самолет с парашут, но не ми хареса, затова скочих от самолет без парашут. Хареса ми много и реших да разнообразя, затова направих така, скочих от място в самолет с парашута, скок от самолет, друг самолет с делтаплане, скок от самолет във влак, който минава пред Ла-Манша и паркира върху кораб и най-трудното от всички скок от батут в друг батут, който всъщност е пенсиониран батут. Това е малко промо на това какво мога аз и как ще търся приятелка. Намери ли си приятелка? Все още не, все още съм в търсене, ако може така 2-3 да звънат, може и една малко слуша. Ще те слушат много, така че ще им дадем координатите после.